saya sangat bisa kembali lagi di sini di Jakarta di Indonesia. Saya masih ingat bahasa Indonesia, tapi sedikit. Saya pelatih kepala tim nasional Bulgaria dan lebih suka pakai bahasa Bulgaria. В Индонезия пристигнах 2003 година като състезател на Персиджа от Беласица Петрич, с които се състезавахме в нашата висша лига в България. За мен беше голямо предизвикателство да смена не само страната и континента. Запознах се попаднах в друга култура, с различни хора, които много бързо ми допаднаха, и играчите в отбора много бързо ме приеха. Най-голямата звезда тогава беше Бамбан Памукас. Антонио Клаудио също беше бразилеца централен защитник, Исмет Софиян. Имаше страшно много национални играчи в Персиджа, които играеха, които ми помогнаха много бързо да се адаптирам към живота и към футбола в Индонезия. Дойдох благодарение на Иван Колев, който ме презентира тук. И след това, с който работихме в националния отбор на Индонезия. Особено през 2007 година, когато бяхме на азиатско първенство и горе-долу по този начин започна и моята кариера в Персипура, а пък като играч бях и в 2004-2005 в Петрокимия. Аз помня абсолютно всички играчи. Беше голямо предизвикателство с повечето от тях хем да сме играли в Персиджа заедно, хем след това да им бъда помощник треньор в националния отбор. Помня абсолютно всички играчи, но за съжаление минаха почти 20 години от тогава и с някои съм загубил съм комуникацията, но с радост бих я подновил сега. И връщайки се в това време, аз си спомням, че тогава като треньор на национален отбор всички играчи играеха в местното първенство. Можехме да ги следиме, да ги наблюдаваме лесно, подбора беше много по-лесен. И си спомням футболисти като Понарио и Фирман Отина, които не сме били в Персиджа заедно, но смятам, че оставяха много добра следа в индонезийския национален отбор. И Болас Салос, и Елия Бой. Пак казвам, беше едно добро начало за моята кариера, защото стартирах от един от много добрите отбори като Персипура. След това и беше голямо предизвикателство за мен да бъда асистент на Иван Колев в националния отбор, да играем пред пълни трибуни, пред погледа на президента Сусило Бамбан Хюдионо, с който дойде да посети отбора, така че голямо предизвикателство и добър старт за мен. Първо, аз наистина си чувствам Индонезия като втори дом. Обичам Индонезия и хората, които са тук, защото са адски позитивни и съм very welcome people. Посрещането беше много добро, но сега тепърва ни предстои да се запознаем с организацията на самия турнир, защото днес ще ни бъде и първата тренировка. За нашия отбор всеки матч, всеки турнир е от изключително значение. Аз съм едва от 4 мача, заварих последните 4 мача в квалификацията, станах треньор по средата на квалификационния цикъл. Сега имаме няколко топ играча, които са контузени или които не можаха да се присъединят към нас. Взели сме млади играчи от младежкия национален отбор, с който прекарах 7 години и които смятаме, че се притежават нужната класа и мотивация да дадат максимума от своите възможности. Целта ни беше да продължиме
и да направим основата, да продължим да градиме след добрите мачове с Турция и победата ни над Грузия. И все пак от последния мач с Грузия мисля, че имаме 7 човека, които започнаха и които ще участват в турнира. Моето съобщение към индонезийските фенове аз го казах и в България в интервю, че за футбола в Индонезия е религия, да продължават да вярват и да подкрепят отбора си и им пожелавам от все сърце да се класират за световно първенство. Supporters Indonesia, kita tunggu di Stadion Gelora Bung Karno. Sampai jumpa. Terima kasih.